Verses 3. Да се радваме, че може да бъдем в Божието присъствие, да се получаваме, да се насърчаваме, да се изобличаваме. И да се молим един за друг, едни за други. Наистина около нас има много нужди, много проблеми. И не е необходимо човек да чака да има специална дарба, за да може да се помоли за някои, за проблемите на съседа, за проблемите на брата, на сестрата. Но, за съжаление, виждаме едно закоравяване, виждаме нещо, което ме смущава и мен, като посещавам болните. Господ Исус Христос каза, ако светлината във вас, в християните, е тъмнина, колко ли ще е голяма тъмнината? А какво е тъмнината? Не обичаме братята, не обичаме сестрите. Който ходи в тъмнина, препъва се. Който мрази братца, в тъмнина е. Тъмнината е заслепила очите му и не знае къде отива. Ние четеме Божието Слово, срещаме се с хора, които са с по две висши образования и не могат да ни търпят. Защо не могат да ни търпят? Защото им говорим истината. Не могат да търпят истината. Те искат да им гадаричкаме слуха, им казва, ау, вие сте много, много знаете, много разбирате, станали сте много велики. А пред Бога няма лицеприятие. Пред Бога няма лицеприятие. Войник, генерал, цар, за него какво са? Човече. Човече, Езра казва, Господи, всички човеци пред Тебе са като едно нищо. Пред Него сме едно нищо. Но Той благоволи да изпрати Своя Син тук, на тая земя, за да може ние, които сме едно нищо, да станем нещо. Да станем Негови синове и дъщери, Негови чада. И ни предлага да влезнем в Неговата радост и тая радост да бъде в нас пълна. Ще прочета от Йоанна 5 глава. Вие знаете това Слово Божие, но пак ще си припомням и тия думи на Спасителя и добре някой да ги знаеме на Исус, защото са много важни, когато дойдат изпитания. И ние трябва да отговаряме на този, който ни обвинява, когато ни клевети и казва, вие сте грешници, да, грешници сме, но Исус ни е обещал, който вярва в мене и в онзи, който ме е изпратил, има живот вечен и на съд не дохожда. Тия думи трябва да ги научим на Исус. Да ги знаем. Когато ни обвиняват, а ти си грешник. Ти не разбираш, ти не знаеш. Така е, грешен съм, не разбирам, но вярвам, че Исус е дошъл, вярвам, че Той е пратен от Бог Отец. Вярвам в Него, вярвам в Неговото Слово и вярвам, че няма да бъде изправен на съд, но ще получа вечен живот. Защото в Него е животът. Един брат ми разказа, че чувствал някаква голяма тежест
чудил какво да прави, обаче чул. Поминалия път съм казал, че като имате проблеми, седнете, четете една, две, три глави, нещата се оправят. И наистина, вика, започнах да чета една глава, две глави от Евангелието и изведнъж от Библията някакъв товар се свлече от мене. Защо? Защото това слово, в него има дух и живот. И някои хора казват, абе, какво става, бе, не али научихте тая Библия, толкова време я четете, ще я четеме и ще я учим и ще я си я спомняме цяла вечност. Ще си припомняме цяла вечност думите на Спасителя, така имам на сърце да прочетеме пета глава от Евангелието според Йоанна. След това имаше юдейски празник и Исус влезе в Йерусалима. В Йерусалим, близо до Овча порта, се намира капалнята, наречена по-еврейски Битезда, която имаше пет предберия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци, парализирани, които чакаха движението на водата, защото от време на време ангел слизаше в капалнята и раздвижваше водата. А който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. И там имаше един човек болен от 38 години. Исус, като го видя да лежи и узна, че е от дълго време вече боледувал, каза му: «Искаш ли да оздравееш?» Болният му отговори: «Господине, нямам човек да ме спусне в капалнят. Когато се раздвижи водата, докато дойда аз, друг влиза преди мене.» Исус му каза: «Стани, дигни постелката си и ходи.» И на часа човекът оздравя, вдигна постелката си и взе да ходи. А този ден беше събота. Затова юдеите казаха на изцеление: «Събота е, не ти е позволено да дигаш постелката си.» Но той му отговори: «Онзи, който ме изцери, той ми рече: вдигни постелката си и ходи.» Попитаха го: «Кой човек ти рече: вдигни постелката си и ходи?» А изцеленият не знаеше кой е, защото Исус беше се отдръпнал оттам, тъй като имаше множество народ на това място. След това Исус го намери в храма и му рече: «Ето, ти оздравя. Не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо.» Човекът отиде и извести на юдеите, че Исус е, който го изцели. И затова юдеите гонеха Исуса, защото върши тези неща в събота. А Исус им отговори: «Отец ми работи до сега и аз работя.» Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше съботата, но и правеше Бога своя отец. И така правеше себе си равен на Бога. Затова Исус им рече: «Истина, истина ви казвам, не може синът да върши само от себе си нещо, освен това, което вижда да върши отец. Понеже каквото върши той, подобно и синът го върши. Затова отец люби сина и му показва всичко, което върши сам. Ще му показва и от тези по-големи работи, за да се чудите вие. Понеже както отец възкресява мъртви и ги съживява, така и синът съживява тези, които иска. Защото отец не съди никого, а е дал на сина да съди всички, за да почитат всички сина, както почитат отца. Който не почита сина, не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт в живот. Истина ви казвам, иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия син
и които го чуят, ще оживеят, защото както Отец има живот в себе си, също така е дал на Сина да има живот в себе си. И дал му е власт да извършва съд, защото е човешкият син. Не дейте се чуди за това, защото иде част, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат. Онези, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да върша нищо от себе си. Съдя както чуя и присъдата ми е справедлива, защото не искам моята воля, но волята на Отца, който ме е пратил. Ако свидетелствам аз за себе си, свидетелството ми не е истинно. Има друг, който свидетелства за мене и зная, че свидетелството, което той дава за мене, е истинно. Вие пратихте до Йоанна и той засвидетелства за истината. Обаче свидетелството, което аз приемам, не е от човек, но казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гореше и светише, и вие пожелахте да се радвате за малко време на неговото светене. Но аз имам свидетелство по-голямо от Йоановото, защото делата, които Отец ми е дал да извърша, самите дела, които върша, свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. И Отец, който ме е пратил, той свидетелства за мене. Нито гласа му сте чули, нито чули някога, нито образа му сте видели. И нямате неговото слово постоянно в себе си, защото не вярвате на този, когото той е пратил. Вие изследвате писанията, понеже мислите чрез тях да имате вечен живот, а те са, които свидетелстват за мене. И пак не искате да дойдете при мене, за да имате живот. Почит от човеци не приемам. Но зная, че вие нямате в себе си Божията любов. Аз дойдох в името на Отца си и не ме приемате. Ако дойде друг в свое име, него ще приемете. Как може да повярвате вие, които приемате почет един от друг, а не търсите почета, която е от единния Бог? Не мислете, че аз ще ви обвиня пред Отца. Има един, който ви обвинява, Мойсей, на когото вие се облягате. Защото ако вярвахте на Мойсей, бихте повярвали и на мене, понеже той за мене писа. Но ако не вярвате на неговите писания, как ще повярвате на моите думи? Амин. Така, може да седнете. И въпреки това, че Господ Исус Христос и цари, той е от 38 години парализиран човек, и въпреки, че възкреси Лазар, сина на Анаиската довица, и въпреки, че възкреси дъщерята на Йоир, и въпреки, че ходеше и по водата, и въпреки, че нахрани 5000 души с 5 хляба и 2 риби, и после 4000 с 7 хляба и 3 риби, и ето, тия човеци продължаваха да не вярват. И търсеха повод да се препират, да го обвиняват, че той нарушава съботата. И днес има хора, които търсят сламки в очите на хората да ги обвиняват. И така ще бъде и с нас, ако сме негови последователи. Ще ни обвиняват. Но ние трябва да държим неговото слово и да вярваме на всичко това, което той е говорил. Тук има нещо за този човек. Нямам си човек, който да ме спусне.
И днес хората искат да имат човек, който да, ги, да им помогне, да ги заведе на лекар. Искат да имат някой ходата и брат, сестра, който да се молят за него. Нали, искат някои православни католици, някои светия да ги представи пред Бога. Търсят човек. И това не е престъпление да търсят човек, който да им помогне. Тук искам и това да ви обърна внимание, че не само остават изцеления директно чрез Исус Христос, но ето тук ставаше едно изцеление, именно чрез присъствието на Божия ангел. Той влизаше в водата, разбиваше водата и който превлезнеше, оздравяваше от каквато и да е болест. Нямаше болест неизлечима. Така че ангелите вършат също някои дела, които ние не знаеме, но вярваме, че те са Божии служебни духове, които Бог ги праща да вършат едно или друго нещо. Но тук човека се срещна директно с нашия Господ и колко е чудесно да можем да се срещнем с Него и да чуем от Него думите, както на този казва на този паралитик, вземи постелката си и иди у дома си. Стани, ти си изцелен. Директно от Божия син. Да чуеме тия думи. Но след това трябва да ви кажа от опит, брати и сестри, че много хора получиха изцеление, божествено изцеление и не го опазиха. Много хора. Аз съм свидетел на такива човеци, които директно беха изцелени от Господ Исус Христос, директно. И не го опазиха, защото постъпиха неразумно и глупаво. Неразумно и глупаво. Казвам това, за да можем да бъдем будни и да внимаваме, когато Господ ни изцелява и когато ни връща от смъртно живот, да опазиме изцелението си. Господ изцели една жена, болна от рак, с разсейки по всички вътрешни органи. Павлина. Тя се завърна на работното си място и в семейството си и лекарите се чудеха къде са изчезнали туморите, раците и раковите клетки. Не знаеха какво се беше случило. И когато тя свидетелства на лекаря, който я е оперирал, той беше я разрезал само и я е зашил, като е видял всичко какво е вътре. И накрая тя се осмелява да му каже, че сме се молили на Бога, молила се на Бога, молили сме се на Бога и Бог е изцелил. И докторът се замислил, казал, не се очудвам. Моята майка е вярваща. Моята майка е вярваща. Когато имаме такива изцеления, трябва да прославяме Бога. Но, за съжаление, след 2 години, здрава, права, на работното място работи изцелена, започва да разказва вицове против Бога. И разказва вид за Бога. И нашия брат Пламен, беше, тя му беше колежка, извикал, Павлина! Тя продължава. На другия ден рака се върна и тя си отиде. Какво е това? Каква е тая благодарност? Аз съм чувал някакъв, дано да не е вярно, но съм чувал някаква легенда за този изцелен от 38 години болен, че той като оздравял, ето той отиде и каза на първосвещениците, Исус ме изцели и направо го предаде. И започнал работа при първосвещеника. И когато арестували Исус, той го ударил и му казал, познай кой те удари. Такава е нашата благодарност. Познай кой те удари, дано да не е вярно това. Но той продължаваше да върши благодеяние, да изцелява болни. Не се уморяваше, но той знаеше,
че те не могат да го приемат, защото са станали много учени. И тук той ги укорява и казва, вие мислите, че имате живот в писанията. Изследвате писанията и там имате живот. Също като фарисеите, те знаеха писанията. Вие уповавате на Мойсей. Обаче Мойсей писа за мене. Ако познавате писанията, трябваше да повярвате на Мойсей. А какво пише Мойсей за Исус? Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мене, не го слушайте. И човек, който не слуша този пророк, от него Бог ще търси сметка. Който и ще да е той? Който и ще да е той? Християнин, католик, православен, мюсюлманин, будист, какъв ще да е? Който не слуша този пророк Исус Христос, от него ще се търси сметка. Защо не си слушал Божия син? А за да го слушаме, трябва да знаем неговото учение. Защото неговото учение не е човешко. Неговото учение е Божието учение. То е слезнало от небето. То ни се дава от Бог Отец. За да можем ние да повярваме и като вярваме да имаме живот и да го имаме в изобилие. Понеже както Отец възкресява мъртви и ги съживява, така и Синът съживява, но в другия превод е възкресява, които се иска. Тук се го малко съживява. Не са посмяли да кажа, че Исус възкресява мъртви. Ми възкресява. Възкресява. Истина, истина ви казвам. Който слуша моето учение, който слуша това, което Исус говори и вярва в този, който го е изпратил, и вярва в това учение, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. И затова искам да кажа на уния, които ме питат, нали имало някакво откровение на блаженна Тодора, някоя си жена, която като умрел човека минал през 12 или 20 митарства и така нататък, и там дяволите го изисквали, го връщали обратно и го връщали в ада и така нататък. Това нещо не е библейско. Няма митарство. Ето, който вярва в мене и в оня, който ме е пратил, на съд не дохожда. Който приема неговото учение, на съд не... Тук имаме един брат, който е бил на погребение на едно младо момиче, което е починало и казва, за първ път виждам мъртвец усмихнат, радостен усмихнат. Това мало момиче явно преди да издъхне е видяло Господ Исус или моя приятел Цветко Траянов. Жена му казва, че е била в кухнята и той спи там в спалнята и изведнъж се развикал. Я, Исус, Исус! И тя тича да види какво става. Светко заспал. Преминала е с думите Исус, Исус! Имаше един брат Иван от Надежда, бивш партиен секретар. Точно на Великден той събира партията там и доброволните отряди да отидат по църквите и да докладват кой ходи на църква, кой ученик, коя е учителка, кой е там на църква. Обаче, както седел в хола, това свидетелство съм го чувал от устата му, както си седел в хола и мислил какво да направи, как да гони християните, как да ги разпръсква, какво да прави, и изведнъж пред в хола му светва една огромна светлина и в тая светлина срещу него застава Исус. И той се развикал, Исус! Жена му пържала картофил там. Какъв Исус бе? Исус! И та коленичила. Господи, благодаря ти, а тя е била вярваща, тайно вярваща, вярвала, криела се от мъжа си, че вярва, но се е молила за него.
И ето той отива на събранието и казва: лошо ми е, оправяйте си сами, не мога нищо да ви посъветвам. Напуска партията и става християнин. Затова след това минава през големи изпитания. Когото отец ми даде, ще бъде опазен. Какъв ще да е? А ние какво мнение имаме за такива хора, които са политици, партийци, все сега, нали, знаете ми, всеки лъжи, краде, грабят. Ние ги осъждаме. А какво трябва да правим? Като тая майка, като тая жена. Да се молим. Да се молим. Защото тия човеци, които ще да са, те имат майки вярващи, имат жени вярващи, имат деца вярващи, имат... Не бива да осъждаме никого и да не бъдеме като фарисейна, както каза брата. Благодаря ти, че не съм като другите. Благодаря, че не съм като тия, па не съм и като ония. Благодаря ти. Какъв си? Грешни. Какво като си фарисей? Какво като си завършил образование и две висши образования? Грешни. 10 образования да си завършил висши, пак си грешник. Какъв ще да си? Грешник. Нека да помним тия думи на Спасителя. Че той има свидетелство и това свидетелство идва отгоре. И ние трябва, ако сме негови последователи и сме негови деца, Божия Дух да свидетелства в живота ни. Как може да свидетелства Божия Дух в живота ни? Ами като той върши някои дела в нашия живот. А тия дела може да бъдат и царения. Може да бъдат изобличение, може да бъде най-различно действие на Святия Дух. Не може да почитаме Отца, както учат, да речеме, мюсюлманите или юдеите и казват: ние почитаме Отец, но не признаваме Христос. Не го признаваме. Тук той го казва, не аз: който не почита сина, не почита и отца. Който няма сина, няма и отца. Може да парадира, може да претендира, а имам отца. Имаш, ама ако отвърля сина, нямаш го. Нямаш го. И ние да не се притесняваме, да не се чудиме, когато трябва да кажем, че Неговият Отец е и наш Отец, защото Той чрез кръвта си ни е очистил, измил и ни е дал живот. Как? Като е дал собствения си живот. И този живот, който Бог му е дал на сина, и той има този живот в себе си, той го дава на ония, които дойдат при него, които дойдат и го приемат, той им дава същия този живот, който има в себе си, чрез така нареченият животворящ дух. И това е Святия Дух, който идва върху ония, които го приемат и го приемат с радост. И тия, които са вкусили от силата на бъдещия век, са вкусили от тая велика радост, не могат, казва Исус, след това лесно да ме похулят. Не могат. Не могат, защото Божия Дух е вътре в тях. И така Исус свидетелства за себе си, но и Отец свидетелства за Него. Ние можем също да свидетелстваме за себе си, че сме християни, но трябва Исус или Святия Дух да потвържи това свидетелство, че наистина сме християни.
И по какво ще ни познаят човеците? Тук пише, че по делата ще ни познаят. Ще ни познаят по плодовете, ще ни познаят и още по още едно нещо. Помните ли? По любовта ще ни познаят. Че имаме любов помежду си. Че имаме любов помежду си. В този свят омразата е много голяма. Родители срещу деца, деца срещу родители, мъже срещу жени, едни други се съдат постоянно, се обвиняват хиляди разводни дела и така нататък. Защо? Защото няма любов между тях. Защото са изпъдили княза на любовта. Изпъдили са княза на любовта, защото нямат мир. А писанието казва, че няма мир за нечестивия. Нечестивия човек е като развълнувано море и свърля само тиня и кал. И така, за да има мир, поканете княза на мира. Поканете княза на любовта. Човеците се събират на големи конференции за мир и решават. Това ще направим. Планове, програми, обаче княза на мира са го изпъдили вън. Изпъдили са го вън. Децата са агресивни, постоянно се оплакват управници. Защо са агресивни? Ми защото изпъдихте княза на мира вън от училището. Нормално е да бъдат агресивни. И нека да се молиме този княз на мира, нашия Господ Исус Христос, да влезне първо в живота ни. И Той да ръководи нашия живот. И тогава ще имаме пълнота от мир. И нищо няма да бъде в състояние да ни изведе от равновесие. Аз съм го казал много пъти, когато повярвах, нещо стана в мен, аз се промених, до мене ставаха катастрофи, не трепвах, ставаха други събития, не трепвах, имах страхотен мир. Но лукавия искаше по всякакъв начин да ме изкара от равновесие. Идваха мои колеги при мене и ме дразнеха, говореха, хулеха ме, подиграваха се, наричаха ме Исус Христос. Аз си пех и си свирках. Спомням си, един мой колега дойде и започна да се заяжда нещо с мене. Аз си пех, та наниках, Бог е мой приятел. Не в красиви речи и молби. И той, като не можа да ме изкара от равновесие, взема един чук, боен чук, удари по тездяфа там по една ламарина и с думите «Бесяваме твоето спокойствие!» побегна по алеята и по пътека. Кой ми даваше този мир? Княза на мира. Поканете го в домовете си. Не се разправяйте с съдилища. Не се разправяйте. Нема полза. Адвокатите искат да им плащате пари и да ви държат наежени едни срещу други. Но за да има мир, трябва да изпълниме неговата заповед, както миналия път говорих и сега повтарям. Ако те удари някой от едната страна, обърни друг. Ако те похули, остави го да продължи. Нали, има един пример от живота на Мохамед. Не искам да ставате мохамедани, но той е полезен, той е пример. Мохамед и Али вървели там през една страна. Али е неговия тъст. И по едно време го среща някакъв човек и казва, ти ли бе, ти си един разбойник, ти си един мошенник, лъжец, това. И той стои до него, но по едно време Мохамед мълчи. По едно време тъста му го зарезал и си заминал. И след малко той го настига и каза, абе, ти какъв си ми приятел, абе, абе, това може да ме убие, защо ме зареза? Ами защото, вика, докато мълчеше, седем ангели му запушваха устата на оня.
И таман му запушиха устата и ти се обади, ангелите го оставиха, он я пак почна да гърми и да говори. И щом ангелите те оставиха, аз мога ли да ти помогна? Опитайте се, когато имате такива проблеми, да мълчите и ще видите, че думите на хората ще се свършат и ще млъкнат. И ще млъкнат. Защото, казвам ви това, защото ми се обаждат сестри от работата и това, дето аз съм го минал, съм работил 3-4 години, така и те сега, техните колеги, колежки, не могат, дразнители, дразнат ги, хулят ги, хапат ги, за да могат да ги изкарат от равноете, като гръмнат, загубиха си мира и другите го остават на мир. Княза на мира да влезне в сърцата ни. Княза на мира да влезне в домовете ни. Не сме свикнали, нали, да говорим за любовта, защото в България любовта се разбира малко по-различно, сексуална любов или друго нещо, но нищо, може да говорим за обичта между хората, между родители, между деца, между братя, между сестри. Защо се е получило така, че любовта нещо време е охладняла? Ами има отговор в Божието Слово. Поради увеличение на беззаконието. Това е. Със закони вършат беззакония. Създават си такива закони, така говорят хората, които се занимават с малък, среден бизнес. Създадени са такива закони, вика, които те натискат и те унищожават. А другите ги заобикалят по някакъв начин. Те са си създали закони, те си ги... И в края на краищата това общество, естествено, няма да върви към добро. Какво трябва да правим? Какво се иска от нас? Фарисеите го попитаха и казаха, какво да направим, за да наследим вечен живот? Да направим? Да повярвате на този, когато Отец го е изпратил. И след като беше възкресил мъртви, и след като беше нахранил 5000 души, и след като беше ходил по водата, и накрая те го пият, че какво знамение правиш, че да ти вярвам? Какво знамение ти правиш, че да ти вярвам? Нашите бащи са яли манна, Мойсей им даде манна, а той им отговаря, не Мойсей, а Отец ви даде манна. Макар че Мойсей се помоли, но Отец даде манната. Какво трябва да правиме? Трябва да ядеме Неговото тяло и да пиеме Неговата кръв. И тук може би се отклонявам от темата, но това не е толкова важно. Нали? Ние говорим по тия въпроси, хората са научени. И чуваме да казват, че те ядат и пият символи. Ами които ядат и пият символи, и символи ще получат. Ние обаче вярваме, че ядеме плътта на Исус и кръвта на Исус. Който не яде моята плът и не пие моята кръв, няма дял с мене. И голяма част от учениците му го напуснаха и се отдръпнаха от него. И тогава Исус се обърна към 12-те и казва, и вие ли искате да ме напуснете? И апостол Петър казва, наставниче, къде да отидеме, при тебе има думи на вечен живот. Тия думи, които Исус говори на юдеите, говори ги и на нас, и в тия думи има вечен живот. Ние сега това не може да го разбереме. Но когато затворим очи, ще видим разликата между тия, които го приеха и между тия, които го отхвърлиха. И между тия, които го отхвърлиха. И така, нека да бъдеме бързи да слушаме, бързи да приемаме това, което Господ иска от нас, бързи да изпълним Неговите поръчки и Неговите поръчения.
За съжаление, малко работиме почти всички в България. Проповядваме си един на други и хората около нас загиват. Не искам да оскърбя никого, но много често всеки ден се обаждат по телефона някои сестри и почват да ми проповядват и по един час ме държат на телефона и ми говорят. И аз ги моля, нали, те имат приятели, роднини, имат съседи, имат, нали, съученици, колеги, колежки, говорете им на тях. Но не по един час, не е необходимо цял час. Кажете им няколко думи, 5-6 думи. Тук идваше един много възрастен брат. Не знам някой дали си спомнят. И той каза веднъж, когато вас ви хулят, когато безчестят майките ви и бащите ви, вие скачате да се биете. Когато мен безчестят, вие мълчите. Кажете една дума в моя защита, когато някой се присмее и се подиграе и изговори дума против Исус. Една дума кажете в негова защита и ще видите славата. А вие мълчите. Защо? От страх. От страх. А Исус казва, който се оплаши или се засрами в този нечестив свят от името ми и аз ще се засрамя да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. Така че, има чудесно обещание. Който вярва в мене на съд недохожда, но е преминал от смърт в живот. Обаче има и предупреждение. Който се срамува от мене или се страхува заради мене, от кого се страхуваш? От човеци? Нали той владее Вселената? Нали той владее Вселената? Пътувах за Самоков веднъж и стана един и проповядва там, говори в рейса, нема никакъв Бог, нема Бог. Никой не се обажда. И аз го слушах и по едно време ставам и викам, ей човече, знаеш ли какво пише Божието Слово? Рече безумец в сърцето си, няма Бог. И той си седна. И се оказа, че целият рейс е пълен с вярващи хора, които са тръгнали, отиват на некъде на говедарци там на Ескорди. Като слезнахме на... Абе, шо не му затвориха устата? Е, ама не е удобно. Ама какво не е удобно? Кво се хвали той? Къде е тръгнал? Къде е тръгнал? Рече безумец, сърцето си няма Бог. Има нужда, защото нашия народ, виждате къде върви. Народа е невярваш. Църквите са празни. Общо събрание, казах ви, в Конгрешанската църква, баптистка, методистка, конгрешанска, 50-на, 2-50-ни църкви и не знам още колко църкви. Общо събрание, половината салон празни. Половината салон празни. Какво значи това? Ми трябва да се огледаме, да видим нещо има нередно. Или в проповядването ни, или в служението ни, или в това, че не работим като онзи слуга, раздаде им там по на единия 5 таланта, на оня 2 таланта, на тоя 1 талант. И той е, дето един талант, зарови го в земята и после дойде и каза на господаря си. Ето аз знам, че ти взимаш къде не си оставиш, жълнеш къде не си сел. Ето ти твоето. Какво му каза господаря? Лениви рабе! Лениви рабе! Не трябваше ли това нещо да го дадеш на банката там да си го взема с лихви? Какво значи това да го вземеш? Това, което сме получили от Господ, трябва да го дадеме, да го раздадеме на другите. Да свидетелстваме на другите, за да може да си го получиме, за да си го получи той с лихва. Не се притеснявайте, че няма да ви повярват. Какво като не ви повярват? И на мене са ми свидетелствали преди да повярвам най-различни човеци. Най-различни.
И аз не съм им вярвал. Но лека по лека започнах да се замислям. Викам, бе, това вярва, па и он е вярва, па и това вярва, па аз ти съм най-умният. Какъв? Тия хора вярват в Бога. Но един след друг идваха да ми свидетелстват. Така и ние трябва да работиме и да носиме това Евангелие. Да занесеме това обещание на невярващите. Ако повярвате, няма да отидете на съд. Не я слушайте тая блаженна Тодора. Говоря за тия, които разнасят и ме питат тук сега да я четеме ли и да я разнасяме. Не я разнасяйте с тия митарства. Ако повярваш в Исус и в Оня, който го е пратил, няма да минаваш през никакви митарства. Никакви митарства. Няма да се явиш на съд, но ще застанеш там на стъкленото море и ще пееш и ще прославяш Господ и ще пееш заедно песента на Исус и песента на Мойсей, заедно с уния, които са изкупени от века наши братя и сестри. Колко чудесно е това! Колко чудесни са нозете на благовестителите! Но, за съжаление, християните в България малко работим. Страх ни е. Страх ни е. Аз не се страхувам да кажа, сестра Веска в дружба, сега тази бившата, това беше Надежда Михайлова, отива в църквата и тя и казва: госпожа, намирате се в Божия храм, Божието присъствие. Обещавате ли, че в Народно събрание ще станете и ще кажете, че нещата в България ще тръгнат, когато народа се покая и когато в училищата се въведе вероучение? Обещавам! Аз не съм я чул да каже, никой не я чул да каже. Обещавам! Не смеят. Защо? Защото да не загубят привилегиите. Обаче ние трябва да смеем. Ние трябва да имаме тая дързост и да казваме на хората. Това е истината. Това е истината за България. Какво е казал Господ на Адам? Какво трябва да направи, за да му е добре? Трябва да работи. С пот на челото да изкарва прехраната. Няма да се оправи България, докато един брат казва: в полето и в предприятието не замерише на пот. Докато не почваме да се трудим. Няма да се оправи църквата, докато не започваме да се трудим. Да се трудиме! Има хора, които не могат да благовестват. Просто не им е дадено. Ма те могат да се молят. Брата попита преди малко: колко часа днес се молите? Колко часа се молим? Има ли възможност пенсионерите да се молим? За тоя, за оне, за роднини, за близки, за приятели. Защото хиляди по хиляди отиват в бездната. Всеки ден. Всяка минута. Така говорят статистиците, че 300 души всяка минута заминават от този свят. 300 души заминават. Аз имах такова изживяване и видях, че от тия 300 души един и двама заминават за небето, всички останали в бездна. Това е положението в този свят. И къде и как ще се чувстваме ние, ако видим нашите родини, близки, приятели, тия, които ги обичаме, съседи ги видиме да летат към бездната. А не сме им казали, а сме могли да им кажем две думи. Да сме могли сме им да им дадем една брошурка, едно Евангелие, една Библия на близки, на роднини, на приятели, защото тя ще стои там, ама те ще сложат библиотеката. Нищо, нека стои библиотека. Моята сестра така повярва. От едно Евангелие, извинявайте, ало, не знае човек. Подарява ти едно Евангелие, тя го отпара и чете Новия Завет. Той е роди, той е, он е роди, той е, той е роди, той е, а ако ме интересува кой е родил.
И го слага вътре. Обаче идва един момент, когато я нападат, нали, отчаяние в живота, роби там, взима Евангелието, отваря го, ама не на първата страница. И почва да чете, казва, а то тук пише за мене. И за мене пише, и за тебе пише. И за мене, и за тебе. Аз занесох една Библия, я сложих на масата на баща ми там в спалнята, и му казвам, кога искаш, отвори и прочети нещо. Отивам след това при тех и той вика, да махаш тази Библия от тук. Защо бе? Абе вика, къде отвора се пише против мене. Ама какво пише против тебе? Ами да се покая. Еми покай се. Покай се. И се покая човек. Има възможност. Сега Библия има. Вместо да даваме пари за какви ли не работи, купете една, две, три, пет Библии, дайте на роднини, на близки, на тия, които ги обичат. Вземи тая Библия, може да ти дотреба. Верно, че някои са против нея, атеистите и антихристите, но въпреки това и те понякога отварят Библията, да видят какво пише, да видят какво идва, да видят какво има да стане. Сега бех през събота там в едно семейство, проповядвали там някой техен пастир ли е, какъв е, че сега, знаеш ли вика, че кака Йоан Павел II, той е бившия папа, са го погребали, това го писало в интернет, тия, които имате интернет, погледнете го, аз не съм го видял и чул, погребали са го някакъв триъгълен гроб и бил погребан седнал или прав или нещо такова и сега казват, вика там по интернет, че той ще сега да възкръсне и той ще оглави, нали, църквата на дявола и той ще бъде личността антихрист. И му ти чел ли си нещо? Има го. Ама вие викам, от колко време ходите на църква? Ами много време. Ами как може да вярят тия глупости? Как може да се вярва? В интернет се пише кой какво се иска. Кой какво се иска? Кой ще бъде той антихрист? Тук малко по друг начин е записано. Аз дойдох в името на Отца в тая Библия. Вие не ми повярвахте. Но ако някой дойде в свое си име, може да види брат Христо в другата Библия, защото там мисля, че казва... Я съм светава. Моля? Сега съм светава. Ако някой дойде... Аз дойдох в името на Отца, вие не ме приехте. Ако друг дойде в своето си име, него ще приеме. Евреите ще го приемат. Да знаете това, защото не вярвайте на тия лъжи по... Евреите трябва да приемат антихриста. Нема да приемат нито пастир, нито патриарх, нито папа, нито такъв гуру или някакъв друг. Те ще приемат равин, техен, който ще дойде в техно име и ще каже, аз съм Христос. Те ще го приемат. Това е антихрист. Когато видите, че евреите го приемат, тогава вече да знаете, че той е. Това казва Исус. Ще дойде в свое име, него ще го приемат. Фарисеите него ще го приемат. Ще го приемат и невярващите. Ще го приемат. Защо не искат да го приемат? Аз чух думи от устата на Исус на сън. И той ми каза, кой ставаше дума за Ванга. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи. Но аз им преча. Защо им преча? Защото говори истина. Защото ги изобличава. Защото ги изобличава. И така,
Нека помним тия думи, ние християните, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, има вечен живот, който приема моето учение, има вечен живот, който слуша моите думи, има вечен живот и на съд не дохожда. Защо фарисеите не можеха да чуят неговите думи? Защо? Защото беха се възгордени и знаеха всичко. И когато дойде Исус, тече да което, на дърводелеца син, той ще ни дава акъл на нас. Ние имаме образование, ние сме завършени. Еди какво си, еди що си. Дай Боже, неговите думи да имат място в нашия живот и да живееме с тая вяра, че няма да дойдеме на съд, но ще преминеме от смърт към живот. Тая промяна трябва да дойде още тук, сега на земята. Ако не дойде, сега трябва да се променим. Сутринта ми се обади един брат, казва, моята промяна стана за един миг. Аз бех зъл, бех гневлив, бех такъв. За един миг нещо стана в мене и аз се промених. Не аз се промених, Бог ме промени. Бог ме промени! И ако има някой сега, който иска да се промени, а не може, нека да извика към Исус. Исусе, ти можеш да ме промениш, защото ти променяш сърца и вътрешност. Променяш сърца. Много са примерите и от Библията, и от Писанието. Знаем какъв беше апостол Петър, Симон, тръстика, а после стана Петър, камък. Как не се плашеше от тия, които разпънаха Исус, да ги вие го разпънахте чрез ръцете на езичниците. Вие го разпънахте чрез ръцете на злодеите. Така Господ да ни благослови, да вярваме и да помниме тия думи на Исус, да вярваме това, което Мойсей и пророците са писали за Него, да изследваме Стария Завет и да се получаваме да видим, че всичко сочи към Него, към Исус, за да го имаме в сърцата си, да го носиме в сърцата си, да го прославяме, да го обичаме. И тогава ще се промени и живота ни, ако до сега не се е променил. И ако има неща, които ни пречат, то е мощен с една дума да премахне всяка преграда и всяко зло в живота ни. Ако има някой, за който да се молиме, сега може да предложите нуждите. Ние ще се молим за там сестра Елия. Не знам какво стана с брат. За мен да се помолите. За тебе, за сестра Ана. Главоболие. И за тебе, сестра, да се молиме. И да се молиме за роднини, за близки, за приятели. Използвайте ги тия събрания, предлагайте ги клипан. Да се помолиме за този дух на смърт, който е завладял хората. Ето виждаме, палят се хора, самоубийствата в големите градове, където стават протестите. Няколко души са се фърлили от Аспаруховия мост. Други също се заканват да се самозапалят. Значи това е страшно. Ето човека преди два дена умря единия, другия на път да умре и паднал е в клинична смърт. Поне трима души са се самоубили и още повече са се самоубили. Повечето самоубили сте са млади хора. Искам да изповядам един грях. Днеска бях глобен в рейса, защото бях добрел си под нова картата. И още първия път, като забелязах, че не е подновена, продължих и ми се каза, слез и ходи пеша. Аз обаче се качих на рейста и ме глобих. Благодаря на Бога, че получих. Те глобиха. Един платен, платих си. И от тук
Ами, случва се. Човек може да си ме подсеща, че на мен е до 8-ми, да си поднова кап. Ами, трябва да бъдем ви справни. Какъв пример? Кажи ме. За кой? За моите съпруги. За твоите съпруги. Сестра Катя се казва, да, и тя е вярата. Да, добре. Се молим. За изчерение на сестра Катя. А, не знам какво стана сестра Мария. Миналия път, когато сме се молили, тя каза, че е 39 градуса температура. Ние се молихме, тя се обади по телефона. И казва, че когато сме били на събранието, температурата е паднала на 36,9, но не знам сега дали е добре. Господ работи, действа, слуша молитвите, да се молиме сега за сестра Катя за пълно изцеление, освобождение, а и да бъдем и разумни и мъдри. Времето е такова, че то е вечерно време, студено, през дъна е топло и да се пазиме, да се обуваме, да се обличам. Защото неразумно постъпваме като младежи, нали, младите ги виждате, гърдени са, те са силни, да се покажат. И като настинат, и аз съм го правил като младеж, ученик, нали, не искам да се дигна тук, ми се разкопчава да ви колко съм силен и колко, и после почвам да кашлям, имам проблеми и така нататък. Господ ни е дал разум, да се пазиме доколкото можем. Наистина Бог да ни опази, но и ние да се обличаме, да се завиваме, да търсиме топлината и така. Друга нужда има, освен сестра Катя. Брат Иван. Нека да се помолим, сестра Мария. Крака ли още те боли, сестра? Високо кръвно дигна днес. Той не е спрел, те боли. Днеска дигнах високо кръвно. 180 на 108. О, високо е. И то вика, няма идваш на църква, аз пак дойдох. Пак дойдох. Ами, ще се молим за това високо кръвно. Виждате, че и министър-председател закъса с това. Те го обвиняват, че лъже, нали, ама то е пълничък и високото, ама ти не си пълна, да речеме, да от килограмите. Ми ще се молим за това кръвно, Господ да го нормализира. От него зависи. Да не би много нещо да се притесняваш. Много се притеснявам от къщи. Имам си проблеми с сина ми. Знаеш, сина ми е болен. Знам го, Тервел. Ема, нема да сега какво да се притесняваш. Ти моли да с твоето притеснение да оправиш работа. Една приказка ми е каза 10 пъти и мен ме заболи мозъка вече. Говори, говори, не мъква. И това нещо ме притеснява. Не знам. Ако трябва, пък служи си памук в ушите и нека си говори. Нека си говори. Защото кръвното се дига от притеснение. Щом се притесни човек и кръвното впръква. Друг, ще се молим за сестра Мария, това кръвно да се нормализира. Сестра Катя, сестра Мария, сестра Ана за главоболието, тази сестра и за вас ще се молим. Добре. Христина. Христина, какъв проблем има? Имаш чупване на кръка и е много... А, чупен крак. Христина. И добре? За всички деца. Димчо, за Красимир. За Красимир, Господ да го преречи. Господ да реши проблемите на брат му. Господ вярва, но нещо стана с този човек. Нали, не искаме да съдиме никого, но той идва няколко пъти тука. И вънка, като е бил, нали си тръгва за Люлин, и една сестра ли е, каква ли е, не знам, ама се съмнявам дали е сестра, за къде си залюлил съм, и аз съм залюлил, тя живее в младост. И какво му е наговорила за нас тук, и той не иска да стъпи повече. А виждате и какви хора има. Ние каниме хората, а те идват тук, за да им кажат не идвай тук. И не казва на брат си, защо бе, кво ти каза бе? Защо не искаш? Защо не искаш да дадеш? Не. Но горко им на такива човеци. Горко им. Тото сеят съвлазни.
Сега сънувах един сън, искам да разсъждавам и да се молиме, един странен сън, само те го казах. Сънувам, че лета, някак си като с хеликоптер там на едно поле, то е разорано. И вълци и кучета сеят, засяват поле. Засяват поле. С какво ще засеят поле? С жито ли, вълци? С омраза. Той каза с наркотици. Други ще засеят с отрови, с нещо друго. Нека да внимаваме какво сеят човеци между нас. Омраза ли? Какво сеят? Кажи, брат ти. Пак едно и също. Във връзка с това, с това сън, Господа разреши делата на дявола. Затова ние поставяме и колеги. Ара да се молим, защото като за това не вярва за едно тема, което се моля, ако ние не се молим. Така е. Той може да... Но, но имайте... Пред... Имайте заслужаване. Ами по милост, ама той казва, че е зъл човек през нощта зася плевелите. Не се виждат такива, обаче той може да направи такова, което ние не мислим. По милост да се смени, защото... Да се смени над България. И аз имам мой личен проблем. Добре, за всеки един от нас. Ами да се молим. Все пак да благодарим, че намалиха токата 7%, 7% на 100 лева, 7 лева. Кой може да коленичи? Се учиме. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, алилуя! Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност да заставаме пред Теб. Дал си ни тая възможност, Исусе. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво на нас. Молиме Те, погледни през кръвта на Исус върху нас. Молиме Те, погледни на тези сестри и на сестра Катя. През жертвата на Исус, Господи, докосни я, Исусе, изцери я. Премахни болките, премахни възпалението. Молиме Ти, цари сестра Катя, Господи, помилвай я. Сине Давидов, кажи една дума и тя ще бъде здрава. Душе Святи, докосни се до нея и тя ще оздраве. С силата на изцелението в Исусовото име Те молим. Докосни се до сестра Ана и премахни главоболието. Милост, Господи, за целия дом. Смирни се, Господи, всички сме грешни и съгрешаваме. Милост, Господи, за сестра Мария. Дигнала е много кръвно, ти знаеш какво става там в твоя дом и този си. Ней си Тервел, укрути духа му, Господи. Помилвай този дом, милост за Тервел. Милост за сестра Мария. Нормализирай кръвното ѝ, да не се тормози, да не се притеснява, но да предаде проблемите в твоите ръце и ти си мощен и силен да разрешиш тия проблеми. Влез в този дом с твоя мир, Господи. Милост за целия дом и целия род. Благослови брат Иван и цари ушите му, и цари очите му да може да вижда. Милост, Господи, за сестра Елия. Смили се за нея. Изцери щитовидната жлеза. Изцери всички слези с вътрешна секреция. Господи, и други сестри има за щитовидни слези възпалени. Изцери ги, помилвай ги. Милост за тия сестри, които предложиха нуждите си. Милост за Красимир, Господи. Разреши проблема му с работата му там. Разреши проблема му, Господи. И му говори директно на сън в ново видение. Тази жена, която го отклонила да не ходи на църква, да не идва тук или на друго место, изобличи я, Господи, а него го вразуми да се отпомни, да се свести. Господи, помилвай го, слава Тебе, молиме Те за брат Антонио, премахни възпалението на синузите и цери главата му, изцери го и помилвай го.
Мило за Георги, който чака изцеление от Тебе, Господи. Мило за Павлина, при която бехме. Мило за Милка, при която бъдихме с нощни Милка. Господи, изцери и изгори раковите клетки. Ти си изцерил един път, но Тъй молиме сега. И втори път ти изцери, ако нещо ти е съгрешили, отстъпила и се оплашила. Помилвай я, изцери я, Господи. Сине Давидо, смили се за народа ни. Молиме Те за личните проблеми на всеки един от нас. На брат Христо, на брат Димчо, на всички, на брат Иво, на всички домашни, семейни причини. Молиме Те за сестра Иванка и нейния дом, за дъщеря и Господи, смили се. Милост, Господи, за Твоя дом. Слава да бъде на името Ти. Смили се за нас, помилвай родините ни, близките ни. Народа ни помилвай, Боже. Ти можеш, Господи, да промениш нещата. Благодариме Ти, Господи. Молиме Ти, разкривай грабителите. Но ние виждаме, че те също се надигат в това смутно време. Опази страната ни, народа ни, опази домовете на Твоите чада. Ето, вярваме на думите Си, че си мощен и силен да ни опазиш. Никой не може да ни грабне от ръката Ти, защото Ти си по-голям от всички, защото Тие, които Отец ни е дал, Ти си мощен и силен да ни запазиш, да ни защитиш, да ни възкреси съдния ден. В Твоите ръце се оставяме. Молиме Те да ни пазиш, да ни ръководиш и да ни помагаш. Благослови всички наши роднини, по-плат роднините на бащите ни, роднините на майките ни, роднини, близки. Господи, благославяй, синове, внуци. Милост, Господи, Сине на милост, мили се за народа ни. Милост за Твоите чуда, милост за Твоите чуда, България. Милост си за тия наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят, там където са. Господи, помилвай ги, пази ги. Помагай им, Господи, слава Тебе. Милост, Господи, за църквата Ти, България. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Благодариме Ти, благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, Свята Тройце. Поклонна името Ти, слава Тебе, алилуя, слава Тебе. Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата му в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Чисти духа излизат от Сатана, Антихрист и лъже пророка и отиват по целия свят, след това той ги вижда като жаби. Символ на лъжливо пророчество. Леко лъжливо пророчество. Сестра Мария, брат Иван, държи един ключ, обаче мушната там в някакъв ключак, обаче ключа е много дълъг. И той върти ключа. Обаче веригата почва отдолу до коленете, е обвързан с една верига и той седи така. Нали виждам го в гръб, не знам сега, не го познавам човек, но е вързан. Има нещо, е вързан, къде да разчупа не до тази верига. Той си знае. Краката са го вързани, краката. И краката не иска да има на църква. До колената, до тук. Е, обвързан, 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 обвързан. Кадимо, Димчо, от